Петър Гешев и Димитър Статов. Представители на екипа на Престиж с Peugeot 207 S2000. Техният старт ще бъде даден от господин Марик Кадеков, областен управител. Един моти амбициозен автомобилен екипаж. Казах вече, до момента взема второ място в времето последване за национална решителна и европейска купа. Екипът 1, Марио Попов и Огнян Христов. Представители на Доктор Фи, Алкал Корса, GSA. Това е издание на Радито.